остава на тъчлинията. Центриране сега в наказателното поле. Там с глава Пламен Тенев, ако не се лъжа, бе, не може да не се добър удар. И точно и Тодор Койчев увива своите ръце. Диан Димов сега, който е рожденник днес, между другото, и от името на всички, които обичат Берое, му пожелаваме да бъде жив и здрав и много успехи с беройската фланелка. Центриране сега в наказателното поле на Берое, на любимец, извинете, където Александър Манолов. Си половина. Грешно подаване. Венци Иванов сега получава. Влиза в наказателното поле Венци Иванов. Шут и добро спасяване на вратарят на любимец. Продължава да водят топката. По десния фланг пробива 14 номер от техния състав. Центъра е някъде около точката за доспата. Там опасност. Зрителна топка в предни позиции. 14 номер сега. Центъра е в наказателното поле. Там Тенев с глава топката попада в играч на любимец, който пробва да отправи удар, справи, успя да му отне. Сега Бенков Владе е пас в предни позиции. Да видим там Николай Георгиев ще устигне от топката. Успя центриране на Георгиев. Венци Иванов спира си. Пробва да... Там отнета топка за беройци. Сега изведен е играчът с номер 18 Николай Георгиев. Тенев точно така. Добро подаване сега към Димитър Траяков. Той намира Ахмет. Центриране на Ахмет. Александър Мадолов владява пас сега отново към Николай Георгиев. Ново прехвърляне. Ще има ли гол тук? Не. На метър от гол отвориха, но добрите намеси на противниците предотвориха гол в вратата им. Сега отново беройци владеят чрез Борислав Желязков. Ето го центрирането. Там куп от играчи от главата на 13 номер в състава на домакините. Берое. Сега назад бе върната топката. Града и това трябва 1 на 0 за Берое. Точно така. Бе върната топката назад към Димитър Трайков, който с параболичен удар намери десния страничен стълб на вратата на любимец. Топката се върна в наказателното. Загуби топката в средата на терена. 28 номер в състава на любимец тръгва напред. Намира седмицата. Той се пробва да излъже Димов сега срещу себе си. Има и Борислав Желязков. Връща топката към 28 номер. Шут на играчът на любимец от Бенков. Там играе за средата на терена към Манолов. Сега Венци Иванов навлиза в наказателното поле. Венци Иванов, да видим, задържа. Центриране там Саут. Пас към цялата беройска отбрана, разбира се, не успя. Там сега Венци Иванов, отново Венци в наказателното поле, преминава през играч на любимец до това от линията там. Блокиран бе паса му, върна назад. Шут сега на играч в зелено. Се намеси правило точно така. И Николай Георгиев. С дълго подаване към Александър Манолов. Шут на Манолов от дистанция. Но... Центриране сега в наказателното поле на Берое. Там куп от играчи, шут и прекрасна намеса. Прекрасна намеса. Литък се гледат по резултат 1 на 1. Литък са с човек по-малко. А попадението за Берое цели дело на Лалев. Центриране сега в наказателното поле. Николай Георгиев. Бетва не успя да задържи топката в очертанията на терена. Тъч полза на любимец. Сега разиграва домакините. Грешно подаване. Силвестър Дочев отново пресича. Двама на трима. Силвестър Дочев навлиза в наказателното поле. Шут на Дочев. Венци Иванов достига от топката. Спира за суети се Венци и Неостан Траков.
бързо изпълнение. Енчев сега пазат гърба на отбраната Любимец. Достига до топката играчът с номер 18. Към Енчев. Печо Енчев задържа, продължава да владее. Пас на дясно, където е Ахмед. Влиза навътре Ахмед, шут с левия крак. Ахмед трябва да хвърля. Към Венци Иванов. На Венци влиза в наказателното поле. Центрира на Венци, там на метър от голнията не успя Ангелков. Мисля, че прави много добър матч. Печо Енчев. Центриране там получава в наказателното поле отново Николай Георгиев. Венц Иванов след това. Николай Георгиев получи топката. Домакините, Пламен Тенев там с добра позиция. Владява Илин Ахмед сега в половината на Любимец. Много добре към Николай Георгиев. Който обаче бе преборен от 13-ката, успява да се върне топката. Николай Георгиев навлиза в наказателното поле, пробва финтове, избита му бе топката обаче. Сега Печо Енчев пробива, дуалът линията някъде е Печо Енчев, центриране там, избива защитник на Любимец, с глава играе играч на Берое, Силвестър Дочев, поредица от караболи, Силвестър Дочев пробва да шутира топката. Напред там 19-ката се бори с Силвестър Дочев, който успя да овладее много добре, тръгва сега, навлиза в половината на Любимец, пробва подаване пресечено, отново извежда зад гърба на отбраната Венц Иванов. Венц Иванов трябва да бъде 2-0, това е точно така. Най-сетне втори гол на успокоението. Много добра е вземана Силвестър Дочев в тази атака, отне топката от половината на Берое, на ху, изведе зад гърба на отбраната Венц Иванов, който разбира, че се е сгубил звука, надявам се вече отново да се чуваме. Венц Иванов, това трябва да е 3-0 за Берое. Не за сега успяха да избият Владян. Димитър Тряков би трябва да е това. Пробва дълго подаване зад гърба на отбраната. Венц Иванов достига до топката. Венц Иванов 3-0 трябва да стане това. Защо се спря Венци? Защо се спря Венци? Просто Любимец. Спокойно 3-0 тук можеше да бъде резултат, ако Венци веднага бе бил в вратата на Любимец. Тя бе абсолютно празна. Ахмед сега нов добър пробив. Шут отново на Венци Иванов. Много добър пробив отново на Георгиев. Напред време пространство. Пред себе се хубав пас на Георгиев. Венци Иванов. Са също вратар отново. Венци отново го преминава от аут линията. Отново излага вратаря на хубави излежащи подавания. През целия матч демонстрират доста добра игра. За мен лично много по-добра от тази срещу Оскар. Преди една седмица Ангел Костов сега шутира точката за дуспата някъде не малко зад.